Така, добро утро, здравей. Добро утро. Добро утро. В прекрасно настроение си 4-5 дни от вторник насам, мисля, че очевидно по-точно са ти се отразили добре. Благодаря. Аз, както се казва, трудностите ме стимулират и почнах така да си мисля, че без трудности сигурно живота ми ще изглежда доста по-добре. Ама има ли трудности? В смисъл, в личен план как не, се чувстваш? Не, в личен план не, но професионалните трудности и професионалните емоции толкова много ме обсебват, че въобще... Не, аз под личен план имах предвид твоята политическа личност. Да, професионален имах предвид, да. Не, но аз се чувствам много емоционално свързана с всичко, което се случва извън практическата връзка, така, че представлявам Синята коалиция, така че няма как да не ми се отразяват тези неща. Моята връзка с СДС и Синята коалиция е най-вече емоционална. Добре, какво се случи сега? Ние гледахме едно интервю на Борис Марков, той говори марката СДС, марката СДС, марката СДС, 7-8 пъти, нали? Не, така, ние държиме марката. Да, и ние си викаме съвсем франчайз, какво държите, Аз се изкушавам дали да говоря сериозно или шеговито, обаче ще кажа няколко сериозни неща. Големият въпрос, който очевидно ни разделя, е въпросът какво е СДС. За него очевидно е марката. Марката за мен човека. Обаче, както едно време казваха, бе, важното е да вземеш тъпия. Какво има зад тая тъпия, какви знания си придобил, какви умения, няма никакво значение. Важното е тъпия, защото тъпията ти отваря вратата. Аз обаче разсъждавам малко по-различно и смятам, че СДС не са трите букви, не е марката, дори не е лъвчето. СДС са хората, които са през всичките тези години са следвали и са давали шанс на определени политици да реализират техните желания, техните мечти, техните надежди. И в този смисъл, ако следваме какво поискаха хората, те очевидно поискаха Синята коалиция да се развива като проект. Защото близо 300 000 души, при всичките грешки, конфликти, проблеми, 300 000 души подкрепиха Синята коалиция. Дадаха възможност тя да има парламентарна група в националния парламент, двама евродепутати в Европейския парламент. На последните местни избори дадаха възможност на кметови и общински съветници да влязат във властта. Тоест, тя има една определена малка армия. СДС, ако погледнем отделно... Ако строго, ако погледнем, ти смяташ, че Синята коалиция е представителна, представлява определен брой български граждани. Разбира се, не само аз. Аз смятам, че всички го знаят това нещо, че те представлява определена група граждани и определени интереси. Тоест, определено очакване има в обществото спрямо тази политическа формация. От друга страна, ако съпоставим с това, СДС се яви самостоятелно на практика за президентските избори, защото включително и по мнение на критиците на Синята коалиция, ОДС не донесе абсолютно нищо на кандидата. Тоест, СДС се яви самостоятелно. За 60 000 гласа. Тоест, ако тази марка, букви, каквото и да било, което се коментира, бяха толкова важни, няма значение дали е Румен Христов, Сен Григоров, Надежда Ненски, няма значение. Просто тези магически три букви щяха да го изкарат в доста по-прилична позиция. Защото истината е, че резултата от президентските избори не беше просто загуба, той беше катастрофа. Добре, какви са мотивите тогава на тези хора да си вземат трите букви и 60 000 гласа? Ето това е един въпрос, който трябва да насочиш към тях. Защото очевидно мотивите не са благородни. Аз това искам да кажа, че мотивите не са онези, които те ни представят. Мотивите са други. Ти имаш подозрения. Е, очевидно имам подозрения. Аз тези подозрения ги имам още от президентските избори. Защото виж, когато видиш един човек, който е така нормален с всичкия си, както казваха родителите ми, и изведнъж прави някакви абсурдни неща, ти почваш да си мислиш, че има някакъв друг дневен ред, че има нещо зад това. Нещо, което ти не знаеш. Сега тук се коментират кой на кого казал, че е по-добре. Важното било, ние може да не влезем в парламента, но важното било и ДСБ да не влезе в парламента. Или Иван Костов, прощавай много, за мен това е просто ненормална кауза. Абсолютно. Това е шизофрен. Да, за легитимен политик, особено как бивш президент, ако е вярно, че Петър Стоянов е казал тая фраза, е малко странно. Да. Аз не го коментирам и затова и него. Няма значение кой го е казал. Но идеята, че може да имаш подобна кауза, ми се струва налудничева. Ако идеята ти е да не влезе, който още е друг, въпросът е да не влезе било Иван Костов, било ДСБ, това не може да бъде моята кауза.
И не, това е каузата. Вуд е там, какво беше да е зле, нали не е важно, аз да съм добре, това е тая кауза. Ако може обаче, възможно да има друга кауза. Ние да отделим СДС и да го вкараме в друг тип коалиция. И тук се отваря голямата въпросителна с кого? С кого? Очевидно, няма как да бъде с БСП. Да. Трима няма кандидата как... има. Значи веднага, има две булки. Да. Едната булка е новата формация на Кунова и другата, говорим за сериозните женихи. Да. И другата е Бойко Борисов. Така. Започваме с втория. Не поради неуважение към жената. А ако Бойко Борисов искаше да направи коалиция с СДС, смятам, че той имаше възможност да я направи тази коалиция много по-отдавна, когато СДС беше в по-добра кондиция. Така. А освен това, СДС начало, примерно, с лидер като Румен Христов или с Борис Марков. За мен халал да му е на Бойко Борисов това СДС. Аз обаче не смятам, че той би го поискал. Както и между впрочем ми казаха, че тези ни е казал. Остава тогава варианта да се направи брак с Миглена Кунева. Което вероятно в главите на мнозина се явява спасителната ракета. Тук има обаче едно но, което за, вероятно за част от тези хора няма никакво значение. Миглена Кунева, независимо че претендира да бъде дясно, то и аз мога да претендирам да съм член на френската десница, но просто не съм. Значи, Миглена Кунева е човек с либерални убеждения, която беше член на партията на Симеон Сакскобургготски, участва за последователни правителства като представител на определени членове на АЛДЕ в Европейски парламент. Представя определена политическа философия, включително и като еврокомисар. Някой би казал, човек има право на еволюция на мисленето. Така. Вероятно това е така. Тази обаче еволюция на мисленето трябва да мине през конкретен анализ на собствените си политически действия и решения. Ако щете, дори начина по който тя събира в момента хората, за мен е твърде либерален. Тя до този момент дори няма политическа сила, но всички искат да отидат при нея. Нещо като движение, в което всички са свободни, взимат някакви решения. Звучи много артистично, много позитивно дори, ако щете. Обаче политиката се подчинява на определени правила. И затова е много важно всеки един от тези хора да каже кои са неговите политически, икономически виждания и в зависимост от това да направи своя избор за политическата сила. Тоест, брака между СДС и Миглена Кунева би било по-скоро изчезването на СДС и преливането на определени хора в тази формация. Между прочим, те направиха такова усилие по отношение на ДСБ, както се видя. И затова за мен всичките тези заявки, че те мислили за СДС, че искали СДС да се превърне във водеща политическа сила, че тя едва ли не сега се била освободила като след османско иго. Така си заявиха. Шеговити. Да, тоест, там ако на как се казва, партийното конгрес, не е национален съвет, да, там стана ясно, че ние няма да се явяваме с ДСБ, но не че сме против коалиция изобщо въобще. Никой не можа да формулира какво точно стана какво ясно. Какво ще се прави всъщност. Да. Защото имаше едно искане да се каже дали ще се явяваме самостоятелно или ще се явяваме в коалиция, от което нищо не произтече. Голямата част от хората просто се въздържах. Аз като чуя, че един човек се въздържа, така както се казва в политиката, аз смятам, че той самия не знае на къде да поеме. И ако, примерно за хора, които подкрепяхме и подкрепяме идеята за синя коалиция и смятаме, че тя трябва да се развива, за нас е по-естествено да не вземем отношение по отношение на такова гласуване, защото сме си казали мнението, то за останалите, които са разсекли възела, както те обичат да казват, е любопитно в коя посока сега ще тръгнат. Добре, сега какво ще се прави всъщност? Сега те трябва да се изберат лидер. А защо те? Ти нали си член на Национален съвет, евродепутат? Аз не случайно говоря за правила в политиката. Това са две диаметрално противоположни възгледи за политика в момента. Между добре, т.е. да формулираме. Вие сега сте разделени на две групи. На две различни политически философии. Нека да го кажем по-така елегантно. Не сме... Защото някой каза СДС се разцепи. То формално то е било разцепено много отдавна. Така. Въпросът е, че сега се структурираха две политически философии. Едната, която смята, че трябва да се развива проекта Синя коалиция.
аз съм от тия, които искат дори да се развива скоростно, радикално и наистина да има една консолидация, която да ни превърне в сериозен политически фактор. Други смятат, че това трябва да стане по-постепенно. И трети, като хората, които в момента спечелиха на националната конференция, смятат, че всичко, което е било до сега, трябва да се прекрати и да се търсят нови хоризонти. Тези хора обаче не дават отговор какво се случва с парламентарната група, какво се случва с групата на евродепутатите, какво става по места. Защото е много лесно да бъдеш в София и да се правиш на герой, обаче когато отидеш по места, хората там наистина водят битка за жизненото си оцеляване, за решаването на проблемите на хора в малки населени места, където не е без значение дали синята коалиция има двама, трима или петима общински съветници. Да, и дали е коалиция, и дали са отделно и дали е коалиция. Както ми казаха, защото ми се обажда десетки хора по телефона и какво сега, пак ли ще трябва да почнем да се борим помежду си? Това е. Добре, ти какво ще правиш? Аз ще търся начин да съхрана синята коалиция. Казано съвсем абстрактно в момента. Да, абстрактно. Не можете да очаквате от мен да кажа нещо конкретно, защото събитието се случи буквално преди един ден. Но не само поради дълбоката си вътрешна убеденост, че това е пътя, и аз категорично смятам, че само пътят е в единството на тези две парчета от традиционната десница, които много хора казват, независимо какви са били причините, аз няма да гледам назад в миналото. Аз съм преживял много неща, осмислила съм много неща. Допускам, че другата страна също го е направила. И аз съм убедена, че единственият шанс на хората, нормалните, демократите в България, реформаторите, да имат някакво сериозно, говоря сериозно, не случайно подчертавам тази дума, политическо представителство, това е единството на традиционната десница, която разбира се да се развива напред. Защото другата мъртвешка хватка е, ако тя остане на нивото, което е било, защото част от критиците ни упрекваха в това, че тя не се е развила. Тук в този упрек има доза истина. Защото аз смятам, че за тези години можехме да направим много повече усилия за сближаване, за синхрон на изказванията, за синхрон на изяви. Това е обективна критика. Себе си във водеща роля ли виждаш при това, което казваш, нали, ще се опитам да осигурям бъдещето на синята коалиция? Не, не виждам себе си във водеща роля, но виждам себе си като активен участник в този процес. Определено. Ще имаш ли номинация твоя или на групата около тебе за председател на СДС на предстоящата конференция? Аз съм категорично против това. Първо смятам, че всеки човек, който се изкуши, защото това е време, в което се предлагат изкушения, така, да се кандидатира, той или тя би могла да бъде избрана. Дори аз си мисля, че ако тези хора, които в момента овладяха СДС, са достатъчно хитри, те ще предложат на някой от противниците си да оглави. Но аз смятам, че това ще бъде убийствен ход за човека персонално, както и за СДС. Защото този човек ще се превърне в заложник на едно мнозинство, което мисли по различен начин. Най-логичното е това мнозинство да излъчи един човек от себе си и да докаже своята правота. Нека да докажа, че всъщност ние бъркаме, че тези хора всъщност са обладани от най-позитивни желания за развитието на тогава съюзна. Тогава оставаш ли член на СДС, ако така се развият нещата? Тази група, която наделя на националния съвет? Няма как да стане, защото тази група дефинира целите си. Така. Значи тази група дефинира целите си като разваляне на синята коалиция и търсене на практика на нови коалиционни партньори. Ако се избере председател от тази група, например Румен Христов, ти напускаш СДС. Не казвам напускам. Аз си запазвам правото да търся начин да запазя синята коалиция. И не случайно ви връщам към... Защото това са заклинания. Напускаш СДС, предаваш СДС, било ли пълно съдържание, било ли празно съдържание. Аз, за разлика от тях, много дълги години съм в СДС и съм видяла всякакви формули и всякакво алиби. За мен, аз никога няма да напусна хората, които са ми дали доверието си. Това мога да кажа със сигурност. Защото ако буквите СДС не представляват този обществен устрем и тази наистина демократична общност в България, примерно, ако СДС, да кажем, стане, говоря хипотетично, бъде взето и оглавено от хора, които нямат нищо общо с демокрацията, един вид, винаги ще ме питате, дали ще остана верна на буквите или на демокрацията? Винаги на демокрацията. Костов. Какво за него? Не знам какво за него. Еми, нека формулирай въпроса си. Така,
тезата Костов е като тезата на Националния съвет. Слагаме точно Костов така. И оттам нататък така, се пръскаме. Затова така задавам въпроса, защото така излезе, че на този Национален съвет някой е казал това Костов. Е... И се чуло бум. И два часа сте говорили... Нали, какъв е Костов или какъв не, не е Костов. Разбрах, първо са гласували и, накрая, и след да. Това са говорили май дори. Не, това е... Това първо не е само на този Национален съвет. Тази пиеса се повтаря много отдавна. Слагаме Костов и се обезмисли целият Национален съвет. Аз нямам комплекс по тая тема и нямам нищо... Как да ви кажа? Според мен хората, които постоянно вкарват Костов в дебата, са хора, които имат огромен комплекс от Иван Костов. Със сигурност. Значи, само човек, който има комплекс от Иван Костов, може само да се занимава с него. Защото на практика става въпрос за политически решения и синята коалиция не е Иван Костов. Нито е Надежда Ненски, нито е Мартин Димитров. Значи, синята коалиция е един политически проект. Това, че ти не можеш да извадиш разумни аргументи или да влезеш в дебат с един човек, от който имаш комплекс или, примерно, имаш някакъв проблем с него, си е твой личен проблем, не е проблем на човека, който... Тоест, ти нямаш проблем с Иван Костов, какъв нямаш проблем, проблем с това, да че имам? Той е начело на друга партия. И не казваш да се дръпне крачка в страни, напред, назад, нагоре или надолу. Все едно да кажа, примерно, на ГЕРБ, ако махнете Бойко Борисов, ще направя коалиция, или ако махнете, примерно, Миглена Кунева. Това са си различни политически формации. Чисто юридически синята коалиция как се представлява? От председателя на СДС или от Мартин Димитров и Иван Костов? Синята коалиция е един доста така субект, който трудно можеш да го идентифицираш и обясна защо. Той има примерно за евроизборите. Така. СДС не е част от синята коалиция, защото имаш проблеми тогава с регистрацията, ако си помниш. Да. И аз формално погледнато, като евродепутат, съм в синята коалиция, без СДС да е част от синята коалиция за евроизборите. Тоест, той е мач вече и грам. Малко е. Схемата, да, и както се казва, обаче аз винаги съм казвала, че в лошите неща има и нещо положително. Защото ти дава... защото по някой път формата убива съдържанието. Аз не искам формата да убие съдържанието. И смятам, че като демократи ние трябва да държим на съдържанието, а не на формата. На формата държат добре, че си отидаха социалистите. Аз обаче като консерватор и като, в смисъл, като демократ и десен човек, аз държа на съдържанието. Както и по отношение на този дебат на младите и старите. Ама това е... Значи всички стари да умрат, ако няма кой да гласува за младите, мача свършва. Така ли? Защото то въпросът не е кой колко е млад или кой колко е стар, а кой е избираем. Да. Ако щете тези хора, които бяха тук, ми той ми е много по-млади от тях, идват момчета, включително и в екипа ми в Брюксел, има деца завършили Йел, Харвард, изключителни светли умове, които едно от тях, няма да му кажа името, иска да стане член на политическата организация СДС, сега вече в новата конфигурация, сигурно едва ли би искал. Но аз ви казвам, да. Но аз ви казвам, това са хора, които са светли умове, необременени. По-необременени от нас със сигурност, но и от тези хора, които преди малко седяха тук. Тоест, има... За част от хората това е елементарно, за друга част е злонамерено противопоставане на поколенията. Нека да бъдат качествени хората, каквито ще да са млади, стари, жени, мъже. Някои казват, политиката е мъжко занимание. В крайна сметка има много... Доказателство за обратното. Да, обаче съм дефицит, бих казала. Тоест, много малко са жените в политиката и все по-малко стават. Вероятно, много жестоки стават времената и жените не издържат. Ние се шегувахме Кунева, която направи заявка, че иска да има повече жени в политиката и парадокс, нали, на една снимка, където бяха една жена и много мъже. Да. Ма не, това и в световен мащаб, като цяло времената са сложни и жените не могат смешно, физически наистина, да издържат. На снимката от нея, там, от какво беше от обявяването на проекта за партия, тя беше, е единствена жена и около нея имаше примерно 15 мъже. Да, заглавието беше да. Искам повече жени. Явно има нужда да. Не, определено има нужда. Тоест, не трябва да си измисляме някакви изкуствени казуси, изкуствени дебати, да се фиксираме. Ние сме обсебени от няколко теми, в които не ни дават възможност да видим картината в широк план. Аз гледам включително и днешното предаване, до каква степен всъщност постоянното завъртане в някакви конфликти и дебати не ни дава възможност да видим цялата картина. Това е същия матч 15 години. Картината, ма не, ето виж, ако ще ти БСП се заразиха от същата болест. Същата. Изведнъж се вижда в България, хората в България имат коренно различен дневен ред. Те не се интересуват от цялата тази вакханалия, която тече в политическите партии. Искат нещо да се случи. И затова става раздалечаването между политическите, ако мога да ги нареча елити, защото
доста спорно мнение по отношение на елита, но хората в политиката и хората, които са ги изпратили да ги представляват. Просто защото имат различни неща ги вълнуват. Окей. Така ще приключим. Много ти благодарим за този съвсем откровен, според мен, разговор. Според мен, какво също мислиш? Нали? Абсолютно, да. Всичко си каза. Мерси. Добре. Реклама. След това сме отново.